Пази се, дай! Пази се! Ще го изсипа! Ела сега да и после и ти. Браво! Айде сега тя. Дръж ти. Много не ме пускаш. Също ми се даде много. Извинявай. Браво! Мама, пика ми се. Айде влизай вътре при мама и в туалетната, айде. Дай, ние сме чистачи. Айде влизай, Рая. Вътре при мама. Защото да изчитаме площадка. Айде. Аз за много време изчистих цялата площадка. Виж, ме тете. Ле, ти си ни гледай. Не искам ядаме що. Айде после. Та сина. Сега не е сина. Пострадваше на футбол, пострадваше на футбол. Ако се измрува. Ама се измрува. А ще така седиш? Снима ли? Как на тебе? Изхвърли го. Къде? Иска да измете турто тук. Не искам там метете тук. Ето да си обекта да си такова, че ще си върна. А вие после...